Какво ни прави по-различни и по-уникални от останалите финансови групи, които оперират на финансовия пазар? Ако трябва да направим един паралел, то те са панеевропейски, докато Юрико е местна и имат единна търговска марка, докато Юрико използва търговските марки на компаниите си в държавите, в които оперира. Централизирана система, ние сме децентрализирани, всяка една държава самостоятелно и оперативно взима решенията си на местно ниво, съобразно пазара и конюнктурата. Стойност за акционерите, водещото в големите компании, докато за нас стойността е за нашите партньори. Каква е нашата мисия? Както всяка една компания, клиенти стоят на първо място за нас, акционери, посредници, служители. За нас е важно нашите клиенти да имат доверието, което заслужаваме, мисля, и съответно така добрите мисли, които могат да имат за Inter America. На ние от своя страна правим всичко възможно пък да задоволим тяхните нужди и потребности. Това са финансови данни за Юрико като компания. Аз вече ви казах, 979 милиона евро е нетната печалба за 2007 година. Това са страните и компаниите, които са в групата на Юрико. Виждате, имаме Ахме, най-големия представител в Юрико, застраховател номер 1 в Холандия, Inter American България, Inter American Гърция, Гаранти в Турция, Интерлай в Кипър. И една от последните придобивка в момента, може да се похвалим с придобиването на Оранта в Русия, която е последният член на Юрико Груп. Коя е Inter American България? Регистрирана през 98-ма, 10 години вече на българския пазар, собственост е на Юрико Груп от 2001 година. Предлагаме широка гама от общо и от миналата година вече и на живото застрахователни продукти, постоянно разрастваща се търговска мрежа, 49 регионални представителства в страната. Разработваме иновативни застрахователни продукти. Компанията е една от първите, които предложи на клиентите си асистанса, домашния майстор. Имаме някои съвсем нови предложения в живото застраховането. Гъвкаво и клиентско ориентирано обслужване 24 часа, 7 дена в седмицата. Как е изглеждала картата, когато сме започнали? Всеки един от вас може да ви в началото на 99-та година три офиса с едва три точици върху картата, докато през 2007-та долу в дясно може да видите каква е наситеността от офиси и покритието на Inter American в България. Това е разпределението на нашия застрахователен портфел. 43% от обемите, които реализираме, са, мисля, че тук има някаква грешка в цветовете, но би трябвало да е автомобилно. И останалото разпределение по различните линии на бизнес. Това е семейството на Юрико с всичките му компании, които присъстват в нея. Благодаря ви за вниманието.